Сега към Вероника Димитрова и това, което ще ни разкаже като събитие по-тъмно на улица Цапиротска и не само. Ние видяхме кадрите с едни обувки, една каса, човек рови с фенерче. Какво се случва на записа? Колко чифта липсват? Вероника с подробностите. Добро утро! Добро утро! Кражбата става тук, в този магазин за обувки на улица Пиротска. За един месец тук са обрани няколко магазина. Сега отиваме при собственика, който ни подаде сигнал с идеята да помогнем да МВР да намери крадеца. Нали така? Добро утро! Добро утро! Тук се случва в това помещение. През тази стена успял да проникне крадеца. Това е склада. Склада съвсем спокойно си подбира. Как прониква? Не се ли е включил сота? Интересното е, че датчика е бил скрит от една от кутиите и явно това му е помогнало. Но една камера го е заснела тук, естествено. Да, сега ще покажем камерата, която благодарение на нея виждаме кадрите. Да, стига и какво тук до касата, през цялото време? но то в касата така ли че винаги има само дребни пари, оборотни, 10-20 лева, взима ги и спокойно си подбира по-скъпите модели. Нали, не е да... Има спокойно време, около 3 часа и половина. Така... Как е виждал? Той е тъмно с фенерче. Да, тъмно е. Камерата снима на тъмно, но той в устата държи фенерче. И тъй като това се случи на 27 февруари до сега, полицията не го е заловила, молиме, ако някой го разпознава, някаква информация, да помогне. А вие сте дали кадрите на полицията или? Да, кадрите са в полицията, имат описанието. Лицето се вижда ясно на човека? Да, с шапка, но се вижда лицето доста добре. Подбирал е по-скъпи модели, може би и номера? Номера не. Само модел е подбирал по-скъпи. Предполагам, предварително се е подготвил. Видял е в магазина, това се случва края на зимата, има още бутуши и се е подготвил кои са по-скъпите. Интересното, че не се е притеснял, 3 часа и половина седял в магазина. Колко чифта е успял да открадне? Около за 2000 лева кражбата. Не кой знае какво, но не трябва такива хора. Вие подозирате, че изтекла информация от ваш служител? Не мога да твърда, че изтекла информация. Интересно, че не се задейства сота, но пак казвам, една кутия пречила на датчика. Сега са взети всички мерки да не се повтаря. За съжаление, на улицата са обрани за период от един месец около 7-8 магазина. Да, и ваша колежка е тук при нас малко и тя ще ни разкаже нейния случай. Но освен тук, значи 2000 и нещо, горе-долу толкова са. Около 2000 лева, да. Предполагам, те са продадени на половин цена или може и на по-малко и апелирам към колегите, ако им се предложи такава стока със съмнителен произход без документи, да не я купуват, защото подпомагат крадците. Кой може да е крадеца, добре облечен млад мъж? Това е интересното, че не е... По кадрите се вижда, че не е някой наркоман. Така доста добре облечен момче, което може да работи и друга работа. Да разкажем за другия ваш случай от магазин на Граф Игнатиев. Там виждаме много интересни кадри с хвърляне на обувки. Сега колегите ще ги пуснат. Каква е идеята на хвърлянето на обувки? Идеята е, там крадците проникват през една от витрините и искат да проверят дали сота работи, според мен. От кога е случката там? Там е от 10 февруари. И там също не са заловени крадците, за съжаление. Върля, спокоен е, че не се задейства сот. Да, спокоен е, влиза, но явно тогава вече датчиците го хващат, защото те отчитат... Но преди това виждаме на кадрите как взима няколко чифта обувки, чанти. Да, каквото може да докопа през дупката. Каква стойност? Там е подобна сумата. 2000 и нещо. Да, около 2000. И след това влиза, задейства се алармата и изчезва буквално за секунди. Да, за съжаление, сотаджиите не могат да реагират толкова бързо. А полицията реагирала ли е? Полицията, да, даде на място, описаха щетите и така, за съжаление... И продължават да работят по случая. И витрини на магазини, за да се вземат оборотните пари, които са обикновено около 10-20 лева. А се правят щети за стотици левове. А там лицата не се виждат толкова ясно на крадците на магазина от Граф Игнатиев? Да, старат се да слагат шапки, качулки, за да не се разпознат. Те знаят, че има камери, по принцип, но не ги притеснява. Добре, нека сега да отидем и при вашата колежка, която е продавачка в съседен магазин. И съвсем скоро добро утро.
И магазина, в който вие работите, е бил разбит. Аз съм собственик на магазина. Той е на Пиротска номер 11. Беше разбит на 13 февруари в 3 часа. Буквално разликата е дни от кражбата. Буквално, може би 10 дни имаме разлика в разбиването на магазина. Кога става през нощта? През нощта в 3 часа ми се обадиха от СОТ, че нямам врата. Дойдох за 15 минути. Какво значи нямате? Цялата я няма? Цялата врата я нямаше. Те са действали така. Да, цялата врата нямаше. Хубавото при мен е, че нямам липси. Просто при мен касата е вътрешен склад, са ми оборотните пари. Просто СОТа ви е спасил. Мисля, че да. Просто СОТа ни се задейства и аз като дойдох, алармата много свиреше. Вие извикахте полиция? Те от СОТ извикаха полиция, не ми пуснаха да вляза в магазина без да дойде полиция. Разбраха ли кои са хората, които са махнали вратата? Не, казаха, че има камери, които евентуално ще ги гледат на улицата, но така или иначе до момента нямам никаква информация от полицията, дали има някакво развитие. И други ваши колеги също В рамките на месец и половина има разбити към 7-8 магазина. А защо се случва това в този район? По-криминален ли е? Каква е причина? Мисля, че да. Тук от известно време го водят, че е малкия Бейрут. Пълно е с много бежанци и точно в този период имаше много, как да кажа, ексцесии, които... Къде сте сигурни, че са бежанци? Не, аз не съм сигурна, просто предполагам, че тук този район е много населен с бежанци, има много престъпници в района и е нормално да се случват такива неща. А полицията не взима никакви мерки, защото те постоянно по цял ден има джипчийки в магазина, тъй като аз съм по цял ден на Пиротска и постоянно следя за сигурността на клиентите в нашия магазин. Къде са тези джипчийки? Имате ли представа? Нямам представа. Ма пак от тези добре облечените, дето не... Да, те са като манекенки всичките. Просто не можеш да ги разбереш дали са джипчийки, ако не ги хванеш в момента на края. Ваши клиенти са пропищели? Почти всеки ден. Камерите не помагат ли? Това не ги притеснява. Много пъти сме давали кадри на полицията с кражби на чанти на клиенти, но... Явно не е доказателство. Доколкото разбрах, видеозаписа и този снимков материал не е доказателство. Добре, ние пак апелираме вашия крадец да бъде намерен, вижда се ясно лицето. Ако някой има информация и го разпознае, да даде някакви данни, ако трябва, ще се отблагодарим да бъде заловен. А на вас да не ви се случват повече такива неща. Благодаря, надявам се. Това е от тук. Добре, Рони, благодаря. Говорим си тук в студиото, докато гледаме горките. Хора опитват се да правят някакъв малък бизнес. Плащаш наеми, които не са ефтини, опитваш се да излезеш на печалба, да покриеш всички разходи и някой идва и ти обърква абсолютно всичко надолу с краката. Дано да го разпознаете. Хайде пак да го покажем. Поне с това да сме полезни. Да го покажем отново това лице, физиономията. Вижда се добре. Така че дръжте го. Какво друго да кажем? Изпращайте всичко за дръжте крадеца. След малко